Камаларска група към читалище Зора, село Ябълково. Дейността в началото ѝ е била малка. През годините тя е действала с различна сила. В последните години тя е възродена от група ентусиазирани младежи, като в момента наброява над 120 човека. В нея участват традиционните сурвакари, джамалари, кумове, сватове, поп, мечка смечкар, бадар, доктор, цигани, традиционното раждане на Василчо и много други. Добре ви дошли Камаларска група от село Ябълково, община Кюстендил. Добре дошли, приятели! Заповядайте, тук да не могат всички да ви видят за нова година. Нека Господ ти на вас. Е, попе, къде си да дадеш една помощовия на моето семейство? Да сте живи, да сте здрави. Господ здраве да ви дава, да ви е берекет целата година. Живи и здрави. Я да видим сега, тук са ми дойдели на Василов ден. Дедиците, да си кажем една благословия. Къде дръг тръгувахме, път пътувахме, да срещнахте то добър домакин и тя добра домакиня. Да ги даруваме с големата шиничиня. Дарувай ги и ти, Боже! Драум овци, драум кози и пълни камбари с пшеница. Колко кукичи от тази кукия, колко синчици от тази кукия, колко жлепчици, колко щерчици, кажете дели амин, амин да не може, амин да не може, амин да не може. Е, а бебешка ми е дойдела у кащи, бе, я да видим, аз вече съм стар, може ли да ме нагази, да видим, о-хо-хо, о-хо, о-хо-хо. Всичкото добро, да се чуе едно кюстендилско, селско хоро. Айде, братя, айде, музикантите! Thank you.
за село Ябълкова, община Костанзил, читалище Зора. Много ви благодарим за участието, приятели!